Kör kaldı. Ben olur birlikte. www.gazeler.com. И те искат да направят като диптих цялостно преживяване за зрителя в една това да се случи. Мисля, че е много интересно. Към това трябва да прибавим и един гръцки документален спектакъл. Много интересен. Той е за местната към един много проблем по време на втората евреите към лагерите на смъртта. И тези 96%, както е заглавието, всъщност касае и унищожението на 96% от това население. Един спектакъл, който го опитвам, ще има някакви паралели с българската действителност по това време. Така че във всичко това ние намерихме някакви така общи вектори, по които тръгнахме и подредихме програмата на фестивала. Знам, че такива проекции на трагическото можем да видим и в Майка Кураж на Брехт и Трамвай желания от Тенеси Уилямс, спектакъл, който ще гледаме тази вечер, а и утре на голяма сцена. Разбира се, първо ще говорим за това с професор Николова, но предстои прожекцията на Смеха, документалният филм Тошев след броени минути и професор на тази прожекция. Да кажем и за други два центъра, като един от концертите и конференция за фестивалното. Да, един фестивал представлява ветри. Те условно се подреждат по приоритетни теми или в случая, но в крайна сметка има много. И тук искам да подчертая се нарича Интермецо. Това са спектакли, които попадат и в театралната, и в музикалната сфера. И утре вечер, всъщност от 20 часа в фестивалния и конгресен център ще има концерт на квинтет Пиацола от Аржентина. Между другото, знам, че снощи този концерт вече е минал в София с много голям успех в зала България. И се надявам това да се повтори и тук утре вечер в фестивалния конгресен център. В концерта с Нина Николина на 6 юни. Така че тази година успяхме да имаме два такива проекта. Разбира се, плановете ни бяха много по-големи, но в крайна сметка простираме и според ресурсите